Крачанов загуба в последния матч от Шампионската лига срещу много силния руски отбор. Мисля, дори че са лидер в първенството в Русия. Вашите впечатления от това, което направихте момичетата тук? Със сигурност има за какво да съжаляваме, тъй като лично аз се надявах, както вярвам в момичетата, че и те са искали да покажат доста по-добър волейбол от това, което де-факто излезна на терена, но не трябва да съжаляваме. Правяки след ден-два анализа с щаба и анализирайки нашата игра, със сигурност ще намерим доста положителни емоции от дори от този загубен матч. Попитах Ива, като че ли вземахте една идея малко по-респектирани от класния съперник, поне в първия ген бе така и то оттам нататък че ли стане по-трудно? Най-вероятно и това се повлия. Ние знаехме, че те са дошли тук за да търсят чистата победа. Знаехме, че те ще направят всичко по силите си да разпечелят тази победа, тъй като за тях е важно и може би това, че те влезнаха доста по-агресивно, не свали нас още неподготвени, не влезнали точно в ритъма да играем от самото начало и може би там някъде не прекърших още в първия ген. Оценката ви за представянето в тази година? Със сигурност, ако трябва да сме честни, ми се е искало на всички нас като щаб и като състезателки, дори като ръководство да постигнем тази най-дел повече от това, което показахме. Може би трябва да съжаляваме най-много за двата мача с Безеет. Домакинския мач, който тук изпуснахме при резултат 2 на 3 и първия мач също тях в Франция. Най-вероятно, ако ни беше първи мач с тях в Шампионска лига, щяхме да покажем по-добър резултат, но това вече остава в миналото. Позитивите от участието в Шампионска лига, ето и днес пуснахте почти всички от това. Дори от тези, които по-рядко влизат като титуляри. Да, за всяка една състезателка, включително и днес по-младите и така да го кажем малко по-неопитните, със сигурност в тях е това положително, че излизат и играят Шампионска лига и трупат опит и увереност, съответно както и за нас като щаб, тъй като сме и ние по-мащаб и за нас е положително цялото участие и при нас има израстване като колектив и отговорност и така и при момичетата.